Здравейте, аз съм Ангел. Аз съм Деница. Честит рожден ден, Младежки център. 20 години! Нека още много по 20 да отпразнува Младежки център, защото това е една общност, която създава нови приятелства. И дано все повече млади хора започнат да идват и да осъзнават колко е добре при вас, защото на нас ни беше много добре, много хубави спомени имаме. Изживявания, спомени. Младежки център не е само нови запознанства. Той ни научи да се приемаме такива, каквито сме. И да не делим хората. Да не делим хората на раса, на етнос, на вяра, на нищо. Това е от обучението в Дупница. Да. Като цяло там колкото по-често ходиш, толкова по-голямо беше желанието да ходиш. Да. Превръщахме Младежки център в наше ежедневие, а не като, примерно, бягство, като задължение или като някакво бягство. И хората трябва, младите хора на днешно време трябва също да го правят, защото света, за щастие, не е станал прекалено технологичен и всичко е в телефоните и компютрите, а разговора очи в очи е доста по-приятен, а там се създават точно такива приятелства. Да, ама там ни даваха възможност да бъдем ние, да не се страхуваме да казваме и това, което мислим. Нали. Като цяло бяхме свободни. И беше хубаво да чуваме, нали, различното виждане на хората. Да. Не ни караха на сила да си променяме мисленето за дадено нещо. Приемат всеки човек какъвто е. И така трябва да бъде. Без значение какъв си. Хубави, оставащи в съзнанието и във времето. Във времето останаха, нали, спомените. И приятелствата. Ето, нашето приятелство е започнало в Младежки център, 20 години по-късно. Ние все още сме приятелки, нашите деца също. И се надяваме и занапред да бъде така. И като пораснат още малко, ще пратим и нашите деца в Младежки център. И Силвия Начева, ти си страхотна. Продължавай в същия дух. Върви се напред. Пожелаваме ти много здраве, много късмет и дано се разрасне още повече Младежки център. И типично по козирожки винаги с рогата напред. Здравейте, аз съм Ален и съм част от Младежки център. В момента се намирам в един много прекрасен парк. Най-вероятно преди 10-12 години, по същото време, съм бил на улица Канадаре 14. Заразени от енергията на Младежки център, пораснахме много поколения, които всъщност са раздавали добрината и са намирали крайния резултат в усмивките на хората. Всъщност за мен Младежки център е била и все още е нашата социална мрежа. Когато бяхме ученици, ние там се събирахме, знаехме, че ще срещнем някой, знаехме какво имаме да правим, но дори да нямаше какво, всъщност ние се събирахме там и споделяхме всякакъв вид емоции. Лично аз съм много благодарен на Младежки център, благодарен съм и на ръководството също, защото е дал много за развитието на мене и на доста хора около центъра, всички приятели, запознанства, които сме правили и създали, остават една незабравима част от нашия живот. Така че безкрайно съм благодарен. Честит рожден ден, Младежки център. Чао! Моя Младежки център е много сложно определение, защото аз съм от 12 годишен в Младежки център и съм видял младежки както през своите ученически години, така и вече след като напуснах образователната система на училището и станах студент. Моя Младежки център на време беше много пълен с хора от различни училища, от различни това ще звучи ужасно, от различни прослойки на обществото. Това звучи ужасно.
много шарен състав имаше младежки център тогава. Надявам се и днес. Моят младежки център тогава беше изпълнен с много мотивирани хора, които активно се търсиха без значение дали има организирана среща в даден ден, просто защото имахме нужда да общуваме един с друг. И защото знаехме, че нещата, които правим, имат смисъл. Вярвахме. Сега дали са имали смисъл, друг въпрос, но вярвахме тогава, че имат смисъл. Както инициативите, така и чисто човешките, междучовешки отношения, които поддържахме. Моят младежки център беше място, на което се случваха изключително много обучения. Аз бях активен доброволец в младежки и когато буквално през месец и половина-два имаше много обучение. Дали ще е за ефективна работа в екип, дали ще е за организиране на малки инициативи, което споменах и малко по-рано, дали ще е за организиране и провеждане на състезания, турнири, няма значение. Тук супер редовно имаше гост-лектори от различни места и НПО-та, институции, които ни даваха своята перспектива и надграждаха нашите знания. Смятам, че и това много допринесе за това хората, които тогава бяхме в младежки център, да се сплотим като група, като екип и да искаме да работим заедно. Всъщност да имаме нормални, чисто човешки отношения и да искаме да си общуваме, защото имахме много споделени моменти, както по време на събития, така и по време на обучение. Моят младежки център беше и място на подкрепа, знаейки тогава, че ако имаш някаква трудност, някакво предизвикателство, без значение от какво естество, дали е в личен план, нещо в семейството, нещо, което е свързано с твоите академични цели, постижения, няма значение. Тук можеш съвсем спокойно в неформален, нерегулиран разговор да споделиш и да знаеш, че отсреща има хора, които не просто искат да чуят това, което ще им споделиш, а са готови да направят и невъзможното на моменти, за да те подкрепят и да ти върнат увереността, че ти си един достоен млад човек, че ти си един способен млад човек и че света и живота не са толкова страшни, колкото може би си мислиш. Особено когато си тинейджър, защото тогава всичко е драматично, огромно, пропастяващо, кариера, живот и всичко останало. Не, нещата се преминават. Вярно, от някои неща излизаш с повече рани, отколкото опит и знания, но пък се натрупват и в един момент си поглеждаш назад и си даваш сметка колко преживявания си имал за изключително кратък период от време. Това е моят младежки център. Нека да спрем сега, защото иначе се разрива.